Днес да бъдем всички заедно във Варна, очакваме едно страхотно състезание. Как се отгледам, може би това ще бъде една десетка публиката за утре. Поне си го пожелаваме на всички пилоти, пилотите държат много мотивирани, пожелаваме им успех. Организаторите при всичко личи са се потрудили изключително много. Поне до момента атмосферата е прекрасна, всичко е нормално. Благодаря, Коме, дай на Петя микрофона да видим кой какво ще ни сподели. Здравейте от мен. Искам да благодаря на организатора за това скъпното състезание, което ни предоставя. Искам да приветствам цялата тази публика през пресетата, да подкрепя всички състезатели. И пожелавам успех на всичките наши колеги. Благодаря ви. И я забравя още, имаш да добавиш нещо. Аз само забравих да добавя нещо, като той каза, че кои са неговите най-добри постижения и резултати. Аз искам да кажа кои са нашите. Нашите най-големи постижения и резултати са, когато видим усмивката на феновете на спортивния спорт. И се надявам да има много успехи. Добре, благодаря. Крум Бончев е един от елитните български пилоти. Така отиваме към един фаворит за рали спринт Варна и за призова позиция тази година. Аплодисменти за Крум. Господин Емил Радев ще има шанса първи да вдигне карирания флаг. Господа, ще трябва мъничко там фотографите. Просто ще ни помага да се ориентираме, така че имат възможност да...